Здравейте хора, днес ще караме на наши търновски пътеки. Това е първото клипче в канала. И да, надявам се да ви хареса клипа. Сега чакам да се срещна с другите момчета и чеме да караме. Включваме се като се срещна с момчетата. Така хора, срещнахме с най-лудия. Сега чеме към така известния пъмп-трак. Да се срещам с следващия най-добър. И така. Хора, на пъмп-трака сме вече. Сега видим дали трети става за скачане, защото тук не съм карал от 5 месеца сигурно. Сигурно. Ай, паси без аварин. Ай, без аварин. Майко, брат, той е много късо е. Здравейте хора, сега е моя ред малко да поснимам, докато момчетата си правят колелетата. Ние през това време сме пред най-добрия сервиз в града, Recycle. Всеки, който има нужда от поправка на колелото, обслужване, сервизация и каквото и да е било още, може да дойде тук и да си го поправи, без значение дали е от града или не. Топ качество. Айде малко ще влезем да направим малко и отвътре на магазина. Има за малки, има за големи. Гуми, тук можете да намерите всичко, от каквото имате нужда. Хора, ще се включим вече, като се качваме нагоре за Арбана. Така, вече на старта. Сега слагам ръкавиците. Момчетата и те се гласят. Аз ли съм пред тебе, бе? Да, затръгна. Да, и аз. Просто ме изчакаш малко. Между време се присъедини към нас и Преска. Сега маската. Готови ли сте? Пазо. Марто. Те сега докато закопчия. Ай без аварийно. Охо! Тук е камъка. Така сега ще направим малко кадри на големите камъни. Тук нагоре има още едно трасе, ама на него ще чем по-късно, защото той е много късо. И да, хай пацо без аварин. Готов ли си? Оп-оп!
Оп, оп! Ще се пробвам за всяко време. Ще гледам да смъкна под 1.10. И да, приятно гледане. Опа! Оп, оп! A few moments later. Така, сега запускаме към ксилифор. Аре, че рейса идва! Така вече сме на големия. Сега ще го скачаме, само да не знам дали се виждало много. Има коловоз да го позаравнем малко, че не е много приятно да се скача като има коловози. Е, това момче отличен опит ще ви каже. Ей, сега изместихме едно дърво, че пречеше малко. Ей, да, ще се включа като учеме да го скачам. Така, сега ще скачаме големия. Малко съм се насрал, ама не е проблем. Това е страничен ефект. Това е страничен ефект. Ай, без авария. Ай. Готов ли си? Не. Оп, оп! Охо! Майко! Оп, оп!
Така, сега ще караме една пътека, която не сме карали почти една година. Не знам колко е обрасла, какво точно има. Тъй, че сме малко по-внимателни и няма да е особено бързо. Ще опитаме да е колкото се може по-безаварийно и да се надяваме, че няма да има дървета. Най-важното. Безаварийно. Давай, ако искаш. Да, внимавай, защото там може да има пак дърво. Майко, какъв моторите всичко са. О, така прилетаме корените. Лоп. Бато и скокче какво малко е станало. Оле! Брат, знаеш как крител е? Въй! Не, тук не караме, брат. Чай, аз тук. Ако тръгна и се закопчея, ехе! Майко, брат, тук е много зле. Дай! Оле! Ще го скачаме ли? Дай. Въй. Не е зле. Оле.